Адренохром – кървавата тайна на известните и богатите. Има ли истина в конспирацията, че личности от елита консумират човешка кръв с целта да бъдат вечно млади и успешни? Адренохромът е хормон, който се извлича по време на специални ритуали. Може да извлечеш адренохром от адреналните жлези на човек, а те се активират по един единствен начин. Като вещество адренохромът наистина съществува. Истинският адренохром обаче е съвсем различно нещо, изцяло човешки създаден химикал, който е използван за третирането на шизофрения. Тогава откъде идва кървавата му репутация? За пръв път адренохромът бива асоцииран с кръв в една от книгите на Хънтър Томпсън. С годините адренохромът добива култова репутация и в модерни времена конспирациите около него стават все по-нашумели. Дали всичко това е измислица? Или съвпадението между истинския и фиктивния адренохром хич не е случайно? Кой каза адренохром? Трето око е български малък бизнес. В колекцията ни може да откриеш кръв